Здравейте хора, аз съм Райко Райчев и сега смятам да поиграя малко Payback 2. Играта може да се свалите от Google Play. В тази игра има кемпинг, стори, мултиплеер, челендж, къстъмс. Аз най-много обичам да играя къстъм, челендж. И нека да почнем с Хоурли. Така, плей. Аре. Сега какво трябва време тук? Ти нали не е война с танкове? Сега да видим какво трябва да правя. Вой. Тук имате различни оръжия. Аз ще играя с базуката. Ела ми бе. Аре. Опа. Да. Кучи мама. Да запалене. Мърши. Аре, го нема, бе. Аре бе, човек! Бах ми аз! Аз нищо не мога да направя. Ба, майките! Андрия! Откачи! Сега как казах, играта мен ма кефи. Яко нас може да ни кефи. Бе, в кефи. Така. Ала не бе! Курва мъсна. Не! Мама, ти да е бачи, аз се запалих. Ей, само аз правя точки, че това си чуя. Ти не е човек. Ето първо се надбомба, дай ба. Поне и аз се взривя, ма. Те са. Не, бегай. Ма само че ме е бът. Това беше моя, бе, идиот. Ще да мрем! Да, има 9 точки, няма минус 6 точки, да е баб. Ти моите ме убиват, аз ги убивам. И днеска... Днеска смятам да се изтегля GTA 4-ката Liberty City от Google Play. Ще видим обаче какво ще стане. Нямам да има открути, ще видим как ще изтегля. Може да стане. Пускам пускам 3 нещо минути. Аре, давай назад, ако си леташ. Курви! Където си? Запалих ли това, курво? Мама ти дава. И така, ако клипчето е харесало, може да оставите по един коментар и да се абонирате. Аз бях Райко Райчев, благодаря, че ме гледахте. Чао!